üzerinde bana gibi geçeriz. Gelinle yan yana ben gelince, bütün mahalle bizi görünce, kaymak gibi dilim var, herkesten çok da farkı var. Gelinle yan yana ben gelince, bütün mahalle bizi görünce, kaymak gibi dilim var, herkesten çok da farkı var. Çekemezler bizi, çekemezler, hırnamıza bile gelemezler. En güzeli biziz, en sevgili biziz, düşmanların üzerinde bana gibi geçeriz. Gelinle yan yana ben gelince, bütün mahalle bizi görünce, kaymak gibi dilim var, herkesten çok da farkı var. Gelinle yan yana ben gelince, bütün mahalle bizi görünce, kaymak gibi dilim var, herkesten çok da farkı var. Gelirim, oyna gelirim, şopa gelirim, şanslı gelenim, hadi gelenim, güzel gelenim, oyna gelenim, şopa gelenim, hadi gelenim, güzel gelenim, oyna gelenim, şopa gelenim. Özellikle de dalga müziği sende böyle. Let's go. Yes, Mehmet. Hadi bebe gelsin Mehmet. Gelin gelmiş bak ne güzel, o en güzel, çok güzel, o nikah damadım en güzel. Hadi sen de bebe gelsin ya sen de böyle. Sarhoşlar da
Üçüncü katta giydirecek. Yüzüne çıkıp. Bu kapıda ben kaptım adamı da aldım. Gelip yanında o kanal hala yapmamış hastaysa ne yapmış? Hadi doktor. Bravo, bravo. Zaslujemy zdrowie, do spokoju. Çok çabuk koyun. Biraz sonra kamera canlı. Çıkart o bazı etkileri lazım. Не го дръж в устата, бе, ти. Да слушам няколко неща с вас. Разбрахте, казахте трите имена на детето, всичко, нали? Ваш беше. Добре. Първо трябва да кажа няколко неща. Важни сметивши. Само, че моля се, че ми свети точно в очите. Значи, понеже ви имам родено малко недоносено, знаете, беше много малко детето, има анемия в момента. По тази причина сме ви писали, ние сме го лекували, но трябва да се лекува още. Сме ви писали тия първите капки, дават се 2 пъти дневно по 2 капки. Те са ни такова малко шишенци за 1 месец. След 1 месец в епикризата пише, ще идете при лекара, който ще избраде за вашето дете и такова. Иди майката. Виж, Юнджа, като си отидеш вкъщи, тук си пише и твоето име, и това, отрязваш го и си я вземеш за спомен. Чакай малко, по едно ще ми ги подаваш, аз не виж накъна и малко ще я стрия. Кръвните изследвания, дали има още анемия. Сега, другото нещо е, което има малко конъюнктивит в очите, което също сме лекували, но не е излекувано, ще трябва вкъщи да продължите. Ето ви ги тия капки, които сте ни донесли. Ние ще ви върнем, ако ето ви ги. Заповядайте, вие сте ги донесли, те са си имението, даже ако си пише нейното име. Продължавате да слагате в очите 3 пъти по една капка в ученец. И ще видите, имат като гули или такова, ще го почистиш хубаво, нали? И после слагаш капки. И последното е вегантол, което е за рахита, за костите. Той се дава нормално 2 пъти, 2 капки дневно. Това е почти до годинката. Храненето. Храни се в момента Ани 8 пъти по 50 мл мляко за недоносени. Ние сме хранени пренам. И тези, Хубаво и вие продължите с същото. тези кръвца, виждаш ли? Добре, добре. Винаги трябва да бъдат отвън, иначе всичко ти излезе. Добре, нам. Така, пленам се яде до 2 месеца коригирана възраст. Значи, броиш, когато е трябвало да я родиш, 2 месеца. Или до 3 кг, но по-добре 2 месеца. Това е моето момиченце. Аз не биваше и ти дава, но викам, ай да не те изпраща ми гладна. Това са наши, а твоите. 10 януари, значи 10 февруари, поне до 10 март. А ако се налага и по-нататък, това е вече личния лекар, трябва да бъде така. Другото, което е, тъй като е родена недоносена, има тих шум на сърцето, който няма да ви притеснява. Той в момента не създава никакви проблеми. Така, какво още? Още ли има? Така, списък. За очите. За очите предстои контролен преглед на 10. Това е тази седмица в петък. Но тъй като тя вече ще се вкъщи, в епикризата сме ви писали един номер, този номер. Този номер е на доктора, научния лекар. Това на тетята. Така, обаждате му се, и с него ще се разберете. Това е датата, това му е телефонния номер. Това е много важно да се направи. Значи, задължително обаждате му се тези дни, той ще ви каже в колко часа да дойдете, къде, какво, Това е доктор Иванов. Това е доктор Иванов, той е мъж, да. Така. Капките ви имам долу. Това е неща сме ги описали тук, но и вие да знаете. Изписваме с килограми, 2 килограма, 230 грама.
Какво друго? Ами, мисля, че... Завчера бяха един момент, че купих за гъбички там. Ами, гъбичките няма нужда вече да го давате, тя няма гъбички вече. Така, това е, значи за вас има две епики. А за друго? Браво. Хайде, моля ви се, Да. малко хора, защото виждате, че е малко. Значи тези две са за вас. Една остава за нас. Едната остава за вас, едната за лекар, който сте избрали за вашето дете. Другото нещо, което трябва да ни дадете 15 лева за очния лекар, за картите и за прегледите, които правят. Тези с... Айде са майката да седи някъде, защото ще Там, нали са вита? Да, еми, давай тя. Айде да седнеш някъде. Ето тук, например, където е това, защото сега ще трябва да се подпише на всичките листове. А горнище, кое ми дава? Шефачка? Това става не е чакано. Няма да, както аз свикнете, така, като войник ще свиквате на по-хладничко, да не се разболява. И няма да я изнежвате. Това, че от тогаш ни това, така ще ходи на гости. Като свикнеш да стои на топло, ще изстива. Така че някъде е на по-хладничко. Остана бе, аз не съм отключала, трябва да точно тези за това не става. Съдър. Сега от тази ще на две кризи за нас. Всичките ще ги пазиш. По една криза в една криза в доктор. Като последната. Тази която. Където ти харесва тази? Да. Нали имаше едно такова, дето тук... Ето. Чак така. Опа. Чакай. Дете. То са или я? Така. Да, това можем да го сложим. Че е хубава. Това нали отпред така? Да. Добре. Мога и така да направя. Да. Чакай ушецето. Супер. Чакай сега. Дали ще стоят? Те няма пластици, ама... Имам предвид, че няма пластици, дали ще стоят, ама да ги подпълним с това. Стърн ли? Не. Остър. Чакай. Възможно най-накрая ще ги лепнем. Ама не може. Ето така. Ма то нали ще слагам? Да. Няма се Да. изгубят.